Добър вечер и добре дошли в Кредит на доверие. Тази вечер ще ви представя едно интервю с един много млад българин, който е изключително интересен и вдъхновяващ. Светлин Наков. Той е известен в софтуерните среди като Светило и е съосновател на първия софтуерен университет у нас. Той е от онези рядко срещани хора, които дават знанията си на другите без корисни цели. За мечтите, за бъдещето, за новаторството разговаряхме с него. Вижте. Здравейте, добре дошли в Кредит на доверие. В началото, кой е Светлин Наков? Светлин Наков е един мечтател да промени света към по-добро. Един човек-технолог, който се занимава с програмиране вече повече от 20 години. Който е, бих казал, революционер в образованието за софтуерни инженери и въобще в начина, по който смята, че трябва хората свободно да се образоват и да получават развитие. Малко съм така... Най-обичам да ми кажа, че това няма да стане. Защото става накрая. Изпреварихте един от въпросите ми. Всъщност, дали сте мечтател или прагматик, но в крайна сметка може би комбинирате и двете. Със сигурност и двете, да, аз много бързо се паля и се вдъхновявам в някакви идеи да създам нещо яко, нещо готино, но съм и голям реалист, т.е. обичам да захвана малко неща, но да ги правя до край, а не много неща по-малко и накрая нищо. И сега, например, съм фокусиран основно върху софтуерния университет и всичко друго правя пълен отбой, прехвърлям на колеги, на познати, на каквото мога, но не се занимавам, защото не мога всичко наведнъж. Защо софтуерен университет? Как ви хрумна тази идея? Та идея еволюира лека по лека. Значи, аз знаех, че нещо не е наред. В първия миг, в който стъпих в Софийския университет, където считаше за най-елитното учебно заведение в България, аз съм се занимавал с програмиране от четвърти клас. Тръгнах още от тогава, от пети клас съм първите награди по олимпиади и след това бях... Стигнах до националния отбор, до международни медали и такива истории. И някак си знаех още от пети клас, че това е моята професия. Нали? Той ще бъде програмист, софтуер инженер, нещо с компютъри, с инженерство, нещо такова. И смятах, че нивото, до което съм достигнал самичък или да кажем покрай приятели и подобни, защото то по никакъв начин не е плод на образователната система, твърдо мога да кажа, ще бъде продължено като отива в София, защото аз произхождам от Велико Търново, където, нали, бяхме 5 човека, които 91-а година знаеха да програмират. Нали. Тогава това беше съвсем други времена, нали, да имаш компютър вкъщи, беше като сега да имаш хеликоптер в двора, нали, нещо невъзможно. Но това струваше колкото 3 леки коли, нали, един компютър. Най-малко по-рано струваше толкова. Аз очаквам в София да попадна в истинска среда, където хората знаят повече от мен. Ами, защото в Търново рядко, нали, се случваше такова нещо. И отидох и почнаха едни математики, едни старци пишат с тебешир на една дъска и беше страшно демотивиращо. Разбира се, веднага почнах работа. Всъщност почнах работа преди половин година преди университета вече на трудов договор и на заплата. И спрях да ходя и тогава разбрах, че нещо не е наред. И викаме, бе, това трябва да се оправи. И оттам нататък всеки ден някой се обажда. Моля ти се, намери ми програмисти, моля ти се. И аз викам, добре, не, няма програмисти, някой да ги научи. А пък има хора с желание, значи пак нещо не е наред. И всъщност, лека по лека се избистри идеята, че все пак ние може да помогнем на хората, които имат желание, да научат това нещо. Тогава в тия университети се учеше математика, физика, някакви такива неща, които нямат връзка много с програмиране и компютри. И всъщност всички хора, 99% сигурно, се учеха на 100 само в офиса. Почва работа стажант, учи от книги, почва стажанти и на работа научава професия. Той до ден днешен е така, но процентът е по-малък, защото вече има образователни институции, които работят. Тогава започнахме да правим курсове. Такива изборни, и те ги водяха изборни курсове. Абе, общо взето, подписва се един преподавател, че той говори, пък идват студентите, говорят те. Нали, долу-горе, така беше. Спомням си как съм си писал сам книжка, оценка в книжката.
там после ми ги подписват и някакви такива истории. Бяхме правили, това беше много, много рано, това беше 2000-та година, 2001, 2002, 2003. Тогава и брат ми още беше в България, той също е така състезател от, да кажем, световна величина, с медали и сега е PhD от Бъркли. Лека по лека започнахме да правим курсове в университета. Обаче в един момент спряха, стигнахме ограниченията на системата, най-просто казвам. Това не може да го учиш, не може повече от толкова часа, това не може, групата ти не може да е повече от 15 човека. Примерно, добре, аз как ще правя промяна, като групата ми е 15 човека. Значи групата трябва ми 1500 човека, за да има някакво да се усети това нещо. Дали? И лека по лека нещата еволюираха до това да се направим фирма. И направих първата фирма за обучение, може би на софтуерни инженери. Сега дали била първата в България, не знам, но първата, която реално работеше и наистина продуцираше хора от нулата до фирмата. Тоест, идва човека, искам да уча, добре, почвай да учиш. След един месец изпит, ти ставаш, децата продължават, учат още половин година, да кажем. И след това отиват в фирмите. И така работеше това система. Около 800 души минаха през нея. За времето си беше и голяма работа. Говоря 2005, 2006, 2007 година. Точно преди кризата. Е, сега вече работим в по-големи мащаби. Примерно първият ни прием беше 2600 души. При хора, които наистина дойдоха. Сега приемаме на сезон по 4-5 групи по 200. Така че сега работим с по-големи мащаби. Нали? Редовни студенти, които са, нали, платили такса или са по стипендия, защото са много добри, имаме над 1000 души. Така че това си е голям мащаб за мен, за България, не за света си е нищо. Казах в началото, че си мечтател. Докъде стигат мечтите? Мечтите стигат до... Мечтите са старта на това, което те вдъхновява. Ти виждаш нещо и хрумва ти някаква идея. Обикновено, гледаш едно предаване, гледаш някоя лекция от някъде и викаш, добре, защо не направя това? Защо не направя университета? Сега новата ми мечта е, защо път да не направим революция в средното образование? Това ще не е... На ръба съм да започнем този проект, нали? Да вкараме истинско образование по информатика и информационни технологии в училищата. Защото то сега го има. Обаче питайте някой ученик, дали според него е на ниво. Произволен. Има там 2-3 гимназии, които са изключения, но общо взето... Така тръгват мечтите. Мечтата е нещо, което отвежда отвъд реалността. Хубаво нещо е и всеки има мечти. Моите обикновено са свързани с някакви по-мащабни промени на много хора. Аз така измервам успеха. Ако правя нещо, прямо да помогна на двама души, не се вдъхновявам толкова, колкото ако направя нещо, с което да помогна на 20 000. Може да е по-малко. И това е някакъв измерител за успех. Нали? Винаги съм имал и, честно казано, и такива някакви дискусии и спорове с моя партньор, съдружник в софтуерния университет, че всъщност моето мнение е, че това не е бизнес, това е кауза. А неговото мнение е, че това е бизнес и трябва да изкарва пари, да е стабилно, нали? И сме стигнали до компромис на средата. Нали? Аз признавам, че това нещо, за да е устойчиво, трябва да изкарва пари, за да може тия пари да се инвестират в развитието и хората са доволни да си платим заплатите и така нататък. Но аз не се вдъхновявам от пари. Т.е. аз бих се радвал да намеря начин да имам повече време, за да правя повече. Да намеря начин да имам повече ресурси, за да правя повече, но не бих се радвал на, примерно, една яхта. За какво ми е? За какво ми е яхта? Аз ако искам, ако намеря 3 дена да отида на яхта, ще отида от найем на яхта. Така че въпрос на ценност на система и моята е явно някаква по-странна за традиционния свят, че аз измервам своя успех чрез успеха на другите. Все пак, лесно или трудно се живее в традиционния свят? Ами, със сигурност е трудно. Няма лесно на този свят. Ние сме късметливи с нашата професия, защото паднали сме в една професия, където се търси, където има работа, където има възможности.
където малко какво да имаш и ще се справиш. Не на всякъде е така. Примерно, ако се бях родил с талант за цигуар, ми куш правя. Ще трябва хубава река да свира по далечните републики и северни, сигурно. И, да, какво? Какво мога да направя? Значи, имал съм някакъв късмет. Сега, ами ако се бях родил, па без никакъв талант, куш правя? Ще беля картофи в едно квартално заведение, сигурно. И ще продавам чорапи на пазара. Не знам, може би е късмет. Аз смятам, че човек трябва да си следва призванието, т.е. да разбере за какво е направен на този свят и да ходи там. Нали? Не всеки да прави образование, не всеки да бъде предприемач или да бъде компютърджия. Нали? Трябва някой да гледа деца, трябва някой да чисти улици и така нататък. А дали всеки е наясно с призванието? Не. Голямата част не са, според мен. Не. Наблюдавайки хора в работна среда, нали, често пъти хората работят нещо, което не ги удовлетворява. Самото това усещане за неудовлетворение означава, че ти не си намерил себе си. Само, че не знам как да го намериш. То е лесно да се каже, имаме проблем. Въпросът е, че не е лесно да го решим. Човек трябва да си намери нещо, което наистина му се отдава, нещо, което го забавлява. Как се казва, намери си работа, която харесваш и няма работиш нито един ден, нали? Така беше. Каза, че в основата на това, което те движи, е революцията и това да се променят системите, света наоколо. Когато имаш последователи, хора, които те харесват и които се учат от теб, това ласкае ли те, отговорност ли е, какво е, как го приемаш? Ми, това е потвърждение, че съм тръгнал в правилна посока. Значи, всеки път, когато правя нещо значимо, има голям отзвук. Ако всичко е тихо, значи нищо не правим. Първата реакция винаги, когато почна нещо смело, е как сега каза, средното образование, е да скочат всички, да кажат, ти си идиот, ти си изрод, ти си, това не е така, не дей. След това скачат другите и казват, това е най-якото, ето такива хора не трябват, ние имаме нужда от тая промяна, нали? И аз усетя ли тая енергия, значи това има потенциал, тая идея. Ако направим там нещо и всички са съгласни и нищо не се чува, значи няма смисъл. Ние сме просто още един. Примерно, аз относно предприемачеството винаги съм казал, че трябва да търсим нещо, което толкова много пазара има нужда от него, че само нашата поява да е достатъчна, за да тръгне това нещо. Тоест, да не правим поредния магазин за хранителни стоки, защото има 600, ние ще направим 601. Какво променяме? Какво носим на хората? Какво, нали, това може да ни осигури доходи, може да ни осигури... Той вид предприемачество, аз не го харесвам. Той не е вреден, но не е градивен. Градивно е да отидеш и да решиш един проблем. Отиди и реши проблема с паркирането, например. Реши проблема с батериите на телефоните, че държат по един ден, да почнат по един месец. Ето това ще бъде наистина нещо, което чувствително... пазара толкова много ще го търси, че ти няма нужда... Ти просто само трябва да го направиш. Нищо повече. Пазара сам ще дойде. И такъв беше и нашия случай с програмистите. Толкова много се търсиха програмисти, ама толкова ужасно, безкрайно много се търсиха, че само самия факт, че не има, нали, ни доведе директно фирмите, които на опашка се наредиха да вземат хора. И за съжаление няма толкова много хора, колкото фирми. Продължават фирмите, търсещи кадри, да са повече от хората, които стават за тая работа. Колкото и да ги обучаваме, те са ограничени като бройка. Добре, какво си пожелаваш да ти се случи на теб и на всички около теб в бъдеще? Пожелавам си хората да станат по-позитивни и смятам, че това ще доведе до голямата промяна. Пожелавам си хората, цялото общество, да почне да търсят решения, не да се оплакват и да се оправдават. Тогава вече ще потръгне. Не да скимтиш колко си беден, колко си болен, колко са те прецакали държавата, институциите и тарикатите и т.н. Всеки понещичко да направи. Аз прямо винаги давам един пример. Добре, оплакваме се как сме имали дупки, как не знам. Колко човека запълниха дупки? Познаваш ли някой, който е запълвал дупки? Аз съм запълвал дупки. Пред блока съм отишъл, взел съм камъни, взел съм... Доколкото разбирам от тая работа, не разбирам очевидно,
но съм запълвал дупки, вместо да се оплаквам. Давал съм пари да се асфалтира. Вземал съм, купувал съм си трилион и съм урязвал храсти, които ми пречат. Почиствал съм, нали, нищо, че работя в, нали, сериозна фирма и т.н. Това не ми пречи да си хвана едни ръкавички и си изчисти бутилките и буклуците. Това възпитание, ако се промени, това ще не е на нас стъпката напред. Не, някой ден да не е едни пари, ще стане като в Гърция, нали, отпусто в празно. Ако изтеглим времето напред 100 години и тогава няма дигитален свят заради това, че просто няма твърди носители и комуникираме основно с мисли в обща енергийна система, тогава къде ще си ти и къде ще са софтуерните инженери? Аз смятам, че под някаква форма ще има софтуерни инженери, просто ще се смени хардуер. Реално, за какво говорим? Говорим за хората комуникират с мисли, окей, но пак ще има някакви организации, някакви обединения, някакви цели, някакво сътрудничество. Вярвам, че пак ще се бачка, например. Наистина, този свят, за който ми разказваш, изглежда много духовен. Аз не го виждам след 100 години, може би след 1000. Ще се радвам да попаднем там, но ми е прекалена утопия, за да си го представя. Със сигурност, софтуерната индустрия не е просто едни техничари. Около това да правиш софтуер, човек се научава на това да прави проект. Да прави, да върши работа, да доставя резултат, да поема отговорност, да си спазва обещанията, да спазва срокове, да прави много неща. Ако вземе един софтуер инженер и го сложим да произвежда гуми автомобилни, например, или нещо да прави, ако ще да... Той, тия работни навици, тия качества, които е придобил, които няма как да не придобие, ако работи нашата професия, го прави много, много силен, много добър, кадърен служител. Примерно, ние комуникираме по имейл всеки ден. Нали, има хора, ето не могат да пишат. Не знаят, че в имейла долу се пише кой го е изпратил и контакти, например. Че имейла има subject, че е такива простички неща. Нали. Така че свидетели сме и на много фирми, които се раждат от софтуерната индустрия като спин-офф. Примерно, човека работи в определена индустрия и от софтуера вече се изтегля към тази индустрия. Т.е. той добива експертиза. Примерно, да кажем, влиза в пивоварната индустрия и прави софтуер за машини, които управляват процесите на производство. Дали, но той там вижда проблемите в едно такова предприятие и почва да прави консултантска дейност по оптимизация на тези процеси. Ето такива, нали, с примери познаваме. Сега един мой колега продава оръжие. Сега много странно беше, но бив програмист, нали? И от софтуерната индустрия, после стана менеджер на фирма, после видя, че всъщност да продаваш софтуер, да продаваш нещо друго, е долу-горе едно и също. Трябва просто да намериш клиенти, да ги убедиш, че твоето нещо е добро, да им го представиш по хубав начин. Почна да продава всичко. Сега, нали, това е малко в кръга на майтапа, но и оръжие продаваш по едно време. Mm-hmm. Така че човек, когато е добър, когато е кадърен, а нашата индустрия определено селектира такива хора и подготвя и научава такива хора, той ще се справи и в други сфери. Добре. Може ли да се роди Стив Джобс в България? Възможно ли е? Насякъде може да се роди Стив Джобс. Това е малко... Не знам дали е точно случайност или нещо такова. Със сигурност средата има значение. Но хората, които се раждат... В България се раждат страшно талантливи хора. Това, че никой до сега не е успял да направи, нали, нещо от това величие, от такова величие, е и статистика. Тоест, ако приемем, че има 1000 такива топ или 100 такива топ компании и ни какъв процент сме от населението, нали? Статистиката означава, че ние не би трябвало да имаме много голям дял. От друга страна, имаме 2-3 компании, нали? Да кажем от софтуерния сектор и може би поне 10 от въобще го, които са на световно ниво лидери в определени индустрии. Нали? Така че вярвам, че има такива
и човек като си следва призванието, ще стигне до там, до където трябва. Не трябва да си казваш, не мога, мързима и такива. Трябва човек да си търси пътя. Изключително вдъхновяващ млад човек, който се е посветил на това да бъде в България и да дава енергията си, мечтите си, желанието за работа, труда си, посвещението си на каузата България. С това се разделяме. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер с програмата на телевизия Черно море.